Отдавна не отключвам стария телефон, за да търся непрочетени думи. Отварям го, когато започне да ме боли от тишината, която никой не чува. Не пазя снимките, те са само светлина. Пазя онова, което никой не може да види. Понякога ми се струва, че щом екранът светне, въздухът за миг си спомня аромата ти. Не ми липсваш ти, липсва ми светът, в който беше възможно да те има. Не търся гласа ти, търся човека, който се усмихваше, когато го чуваше. Не пазя миналото, пазя една възможност, която си тръгна заедно с теб. Понякога хващам телефона без причина, все едно ръцете ми знаят нещо, което умът ми отдавна се опитва да забрави. И се чудя дали човек забравя хората или просто свиква да живее без онази част от себе си, която са събуждали. Има вещи, които не пазят спомени, пазят присъствие. Затова някои чекмеджета тежат повече от камък, а някои екрани светят като прозорец към живот, който никога не се случи. Не изтрих разговора, не защото още чакам отговор, а защото между тези думи още живее човекът, който вярваше, че някои хора се срещат само веднъж и променят всичко.